DVN. Телевизия за мен. Работата по блокираните проекти, които са важни за Русе, ще бъде едно от първите неща, с които ще се заеме новият областен управител Венцислав Калчев. Сред тях ще бъдат спортната зала, завършването на доходното и транспортните проекти. Калчев все още не е подписал назначението си, а заместниците му ще бъдат определени от министър-председателя Пламен Орешарски. Да може да се увеличи лобито, което Русе трябва да има в централната ни власт. През последните години Русе страда много изключително от това, че нямаме подкрепа на централната власт за решаването на редица проблеми. На първо място това е, че Русе изостана в смисъл на изграждането на транспортна схема, която да ни свързва и с столицата, и с Южна България. Калчев коментира, че заради работата си на общински съветник е запознат с нуждите на града. Той допълни, че няма да има проблем в комуникацията с община Русе, особено когато се работи в името на града. Видео новините в Русе Нюз. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.